Ами ако имаше приятел, който е умрял без да познава Исус като свой личен спасител? Ами ако той отиде в ада? Какво би било, ако един ден получиш писмо в пощата си от отвъдното? Писмо от ада. Писмо от приятеля ти, който е в пламъците на вечното мъчение. Този материал е драматична презентация, написана от гимназист на име Джош до своя приятел Зак. Въпреки че Зак е имал много възможности да каже на Джош за Исус, той не го е направил. Те са били най-добри приятели. Играли са футбол заедно, ходили са на училище заедно, забавлявали са се заедно, споделяли са живота си заедно. Но е имал едно нещо, което Зак е задържал от Джош. Личното си взаимоотношение с Исус Христос. Останалата част от историята е проста и тъжна. Малко повече бира. Трагично шофиране към дома. Катастрофа. Смърт. Погребение. Писмо. Ето какво пише в това писмо. Писмо от ада. Скъпи Зак, днес умрях. Доста по-различно е, отколкото очаквах. Виж, винаги съм си мислил, че умирайки ще попадна в някакъв мъглив свят. Но това място е кристално ясно. По-реално е дори от живота ми на земята. Мога да мисля, мога да говоря, мога дори да чувствам. Точно след катастрофата почувствах как духа ми напуска тялото. Беше много странно, Зак. Чувах как крещиш името ми. Помислих си, че просто фантазирам. Първо, стоях на една опашка, където май чаках да ме регистрират. Попитаха ме за името ми и започнаха да го търсят в тази книга, която наричат книгата на живот. Явно не го откриха, защото този грамаден ангел, който беше до мен, ме сграбчи за ръката и започна да ме дърпа настрани. Бях ужасен. Нямах никаква представа какво се случваше. Попитах ангела къде ме води. Но той не ми отговори. Така че отново го попитах. Накрая той ми каза, че само тези, чието имена са записани в книгата на живота, могат да влязат в небето. А другите ще бъдат осъдени в ада завинаги. Бях уплашен. Ангела ме хвърли в някаква килия, където седях и мислих дълго време. Искаш ли да знаеш за какво си мислих? Мислих си за теб. Зак, ти си християнин. Сам ми го каза. И в деня преди катастрофата на 3 пъти заговорихме за това. Кели заговори за това, но ти се пошегува и избегна темата. Треньорът ни повдигна въпроса и ти отново смени темата. Дори заговорихме за него преди самата катастрофа. Въпросът, който не мога да изкарам от главата си, е следния, Зак. Защо никога не ми каза как да стана християнин? Казваш, че си ми приятел, но ако наистина беше такъв, щеше да ми кажеш за този Исус. Щеше да ми кажеш как да избегна това място, към което отивам сега. Чувствам в сърцето си да топти бързо в гърдите ми. Ангелите, които са избрани да ме хвърлят в ада, вървят към мен. Чувам стъпките им. Чувал съм за ада, Зак. Наричат го Огненото езеро. Не мога да го понеса, Зак. Ужасен съм. Ангелите са на вратата. О, не. Не! Те влизат и ме посочват. Хващат ме и ме изнасят от стаята. Вече усещам миризмата на горящи души. Виждам ръба на скалата, където гори ада. Това е. Безнадежда съм. Приближаваме се. По-близо. По-близо. Сърцето ми се пръска от страх. Държат ме над пламъците. Падам долу завинаги. Това е. Те ме хвърлиха. Огън. Болка. Ад. Защо, Зак? Защо никога не ми каза за Исус?
подпис. Твоят приятел. Джош. Послепис. Искаме се да си тук. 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 Не ме притеснявай. Не ме притеснявай със спасението на души. Имам си собствени планове. Имам да уча, да тренирам спорт, да работя, важни неща, на които да отделям време. Не ме притеснявай с приятеля ми на работа. Той си има собствена религия. Нямам време да му променям вярванията. Той сам трябва да реши. Не ме притеснявай с малкото момиченце, което играе на улицата. Тя е твърде малка, за да разбере, че може да срещне Спасителя си. Не ме притеснявай с звуците, които чувам. Звука на хора, викащи за помощ. Въпреки че се чуда кои са те, кои са жертвите, които викат. Не ме притеснявай кои са те. Не искам да нося вината. Защото моят приятел и момиченцето от улицата викат моето име от ада. Но не ме притеснявай.